Яно, Яно, само ти не си пропява още. А, донеси ли семпите? Какво правиш? Еми, омръзна ми. Всеки път да забравяш нещо и после аз да ти го доставям. И закъсня. Добре де. Като се досваш, няма да дойда по-бързо. Искаш ли? Ох, хайде, аз трябва да работя. Много ти се радвам. Пееш. Отвори. Следваш си мечтите. Затвори. Саша, хареса ли го? 100% го е харесал. Чакай! 100% го е харесал. Супер. Така. Добре. И? Какво? Сигурно ти е нервна, а? Нервно. За какво да ми е нервно? Ако не го харесат, голяма работа. Е, голяма работа. Важното е да се кефим. Абе, важното е, ама не знам. Аз бих умряла от страх. Сериозно ти казвам. Ето. А ти? С Мишо в студиото. Събираме записи за поредния конкурс. Кафенце? Кафе? Взете ли си? Не, но искам да се прибирам. Разходчица? Ти няма ли да работиш? После ме. Днеска направо ми скъсва нервичките. Всичко живо си вика, че може да пее.
Идва при мен и вика, мога ли да пея като Марая, така да звуча като Марая? О, Марая, Марая, ама като не може. Уитни, Уитни, ама на Уитни. Нареди ли сме ги крак? Какво става е вас? Колко са ме намесли? Той няма идея за музика, но си сума е да дава хубаво, си да съм по-хвърт. Си си нямам хубаво. Обаче и си е лица. Каквите могат да дойдат, запиши си парчет. Платят си го празния джоб, а после кой ги вижда? Само ще знаеш вече, като ти надуват главата, така както аз сега ти надувам главата, но то не се издържа, отварят гърла. Идат при мен едни чичковци, все такива шичици и викат да си. Добре, няма спираме. Какво кога ще има пак концерт под моста да донесе татко? Марш от тука, бе! Марш от тука ти казвам! Марш ти казвам! Какво става? Що така се ядоса? Ти какво си правил днес? Превеждах. Здравейте! Стела, много бърза ме. После ще ти звънна. Добре, кажи само какво стана. После ще ти разказвам. Ама чуха ли е песента? Каква песен? Еми, песента за конкурса. Какво? Еми, този конкурс... Boys Wanted. Допусти, тя я не... Саша, да ви писахте заедно. Яна! Чакай, бе, Яна! Защо тичаш? Що бягаш от мен? Какво става? Моля те, обясни ми, какво става? Какво е това, дето стоя? Стела ми говори. Ще ми обясниш ли? Ти затова ли там стоеш? Къде се срещам? А? Яна! Кажи, бе! Яно! Аз не знаех, че... Ти от мен ли? Другите знаят ли? А? Вас само аз ли не знам? Искаш да пееш? Искаш да пееш ли? Ай! Заповядай. Моля, заповядай. Чантата? Оп, да не ви пречи. Цялото студио е ваше. Заповядай. Не се притеснявай, заповядай. Това са слушалките. Заповядайте. Това е микрофона. С това копче контролирате силата на звука. Ако искате да чувате какво пеете, повдигате едното ухо. Но всъщност вие знаете, нали сте записвали и друг път. Готова ли си? Чуваш ли ме? Да започваме. Какво става? Ще почваш ли? Хайде де! Нали искаш ли да пееш? Нали си правила запис наскоро? Яна! Нищо да е. Ще те изчакам. Да не ти е пресъхнало гърлото. Да ти налея водичка.
Яна, моля да изпей песента. I got the music in my head, alone am I to make it, alone am I to take it, the rhythm's in my brain, alone am I to make it, alone am I to take it, the rhythm in my brain, alone am I to make it, alone am I to take it, the rhythm in my brain. Sweet and sound, an elephant bosses the room, an elephant bosses my tomb, boss me around, boss me around, an elephant sweet and sound. I've got the